Какво представлява херпесът? Това са група вируси, с които може да се заразите при допир, целувка и те се пренасят по кожата или по лигавицата. Има херпеси, които са един вид, които могат да бъдат по гениталите, друг вид по устните, по лицето. Какво прави този умен вирус, за разлика, примерно, от грипните вируси, които могат да бъдат унищожени от имунната система? Този вирус, херпесът, след като се настани в нашето тяло, остава завинаги там. И как? Той се скрива много хитро в нервните ни клетки и когато самото заразяване и преминат тези мехурчета, ранички, той заспива в невроните, а имунната система е много внимателно атакува невроните, защото ако ги унищожи, може да навреди на цялата нервна система. И така, какво може да ги предизвика отново тези херпеси? Стрес, тревога, безсъние, всичко, което събаря имунната система, както и слънце или отново допир до някой с херпес. И така, има един много силен крем Зовиракс, който лекува много бързо, още в момента, в който усетите, че ви засърбява херпес, защото той започва с сърбеж. Мажете с този Зовиракс и той не просто го лекува, но и предотвратява следваща поява. Но не завинаги, защото разбрахме, че херпес вирусът остава завинаги в тялото. Има хора, които никога през живота си не са имали херпес. Късметли.